Всяко предприятие или самоосигуряващо се лице, което изплаща на физически лица доход извън тези по трудов договор и е задължено да удържа данък, трябва да подаде декларация за дължими данъци, която се подава в срокове за внасяне на дължимите данъци, съобщават от Националната агенция по приходите. Дължимите авансови данъци се декларират в НАП до края на месеца, следващ тримесечието, през което е изплатен доходът, както за доходи изплатени през четвъртото тримесечие на годината, авансов данък не се дължи и съответно не се декларира, обясняват още от агенцията. Данъчните напомнят, че декларацията за дължими данъци се представя в НАП и за окончателните данъци, удържани върху доходите на чуждестранни физически лица у нас. От институцията посочват за пример данъка върху възнагражденията за услуги, неустойки, обезщетения, стипендии за обучение в България, доходи от лихви и други, както и за окончателни данъци върху доходите от дивиденти и други дължими от местните и чуждестранни физически лица. Формулярът се подава и за данъци при източника по закона за корпоративното подоходно облагане, като например данъци върху дивидендите и ликвидационните дялове в полза на чужди фирми и местни дружества, които не са търговци, включително и общините. Ако ви е необходима повече информация за попълване на декларациите и за изплащане на дължимите данъци, от НАП предлагат да позвоните на телефон 0700 18 700 на цената на един градски разговор.